И така, здравейте, приятели! Това е последният епизод за този сезон. 14-ти, не съм сигурен кой е, мисля, че 14-ти. Последният епизод за първия ни сезон от поредицата на менеджер Мотни с Ливърпул. В този последен епизод ще видите финала за FA Cup срещу Челси и за първенството срещу Фулъм, Куинс Парк. Да, тези два мача са. Това общо ще видите, тези три мача, и в следващия ще ви помоля, нали, да ми кажете някакви играчи, ако искате да закупя, да ми кажете за следващия епизод, тъй като следващия епизод ще правя епизод с трансферите. И така, сега ще видите матча с Челси за FA Cup финала. И така, ето ни на този дълго очакван финал за FA Cup срещу Челси. Знаете, че взехме Capital One Cup и се надявам сега да вземем и FA Cup, но разбира се, дори да загубим от Челси, няма да съм толкова разочарован, тъй като вече взехме една купа, така можем да се борим и за първото място в Висшата лига все още. За това няма да съм кой знае колко разочарован, но разбира се, излизаме днес за победа, така че се надявам да вземем FA Cup. И да, надявам се да стане добър матч. Сега каква възможност тук за Челси? Фернандо Торес. Срещу него е Уиздъм. Торес продължава да владее, много се забави Торес и успява да изчистим. Първата част очаквана развой на нещата през първото по време 0-0. Като цяло нашият Ливърпул повече може да съжалява от резултата, тъй като Аубамейанг два-три пъти излезе сам срещу вратаря, но не успя да вкара. И ще видим какво ще стане през първата част. Ето че Нури Шахин вкара в 50-та минута. Където ви казах, че изобщо не ми трябва този играч, този матч съм го пуснал. И ето, че той успя да вкара. Доста ми е така смешно, тъй като изобщо не го харесва този играч. По принцип, виждате, вкарва на финал в Уембли за FA Cup, много важен гол. Ами сега ще сменим тактиката. Ето така, само си нападател, тъй като ще браним резултата, няма какво ви казвам. Ще опитаме да опазим резултата, тъй като наистина искам да чуя тази купа. Сега ще вкарам за Хаме място на Саиди. Така, Аубамейанг ще бъде центъра на нападението. Също така, може би някой защитник. Уиздъм е доста изморен. На него място ще пуснем Каргер. И да, ето че печелим. Побеждаваме и печелим още една купа. FA Cup и Capital Cup са наши. Просто Челси опитаха се просто, но не успяха. Прекрасно се справихме в защита. Карахме един гол, прибрахме се навътре, отбранявахме се и заслужено печелим FA Cup. Сега ще ви оставя да се насладите на момента с награждаването. Така е, сега ще покажа статистиката. Виждате, погледнете, каква статистика само. Единствено да има Челси. Много разиграха топката и виждате за какво говорим. 8 наши и 5 в решението на вратата. И да, сега ще видите и следващия мач. И така ето, че започваме следващия мач срещу Фулъм, който е наистина много важен. Ето отново класирането, ще бъде място с 81 точки. Страхотна възможност ще имаме сега да минем Манчестър Сити. Виждате, Юнайтед. Смисля, така все още има шанс за битвата, колкото им реално звучи. Бербатов в резерва до момента. Ще видим какво ще стане. И ето, че поглеждаме какъв гол на Джо Алън в 34-та минута. Малко късен гол, но все пак вкарваме и поглеждаме над Фулъм в много важен матч.
предпоследното първенството, ето отново как се случи всичко. Тук стреля Джо Алън и сочен. И ето, че Захар прави 2-0, просто прекрасна игра показваме в последните си мачове. Невероятен хъс от играчите и ето, че 2-0. Отново тук как се случи, Обамянг подаде. Напредна Захай с после Василев карава за 2-0. И така предрешава мача. На първото по 2-0 води. Сега ще дам някаква малка почивка, ще дам на някои играчи, тъй като кърпания вързан мач, така да го кажем. Да видим Рахим Стерлинг си почине. Аубамейанг също. И може би Джо Алън. Да. Край на матча побежаваме с 0-2. Един така добър матч на Крейвън Котич. Статистиката. И сега ще видите следващия последен мач за сезона. Нека продължим са. Челси свършва 1-1, това е добре. Така, с 84. Ей, този матч ще бъде решаващ с всичко. Да, този матч ще бъде решаващ. А междувременно ми предлага да приема България. Национален отбор на България ще приема, разбира се. Това чаках. България ни предложи, приемаме. Вече съм национален селекционер. И да, сега ще видите матч срещу Куинс Парк, който е последен. И той ще реши всичко. И така сега ще видите последния матч, който ще го симулейтна. От който зависи всичко. Да видим какво ще се случи. Започва. Аре. Жълт картон за Фабио. Хайде. Ето, повежме. Браво. 2 гола на Обамянг. Да, побеждаваме 2-0. И сега ще видим какво се случва. На второ място оставаме. Така завършваме сезона с 87 точки. Поне изправихме Манчестър Юнайтед. Ами да, това беше общо сезона. Първият на второ място завършваме. Изпаднали отбори с Саутхемптън, Норвич и Рединг. С доста голяма предина. Виждате топ 5 кои сме. Тотнъм, Манчестър Юнайтед, Ливърпул и Челси. Да видим голмайсторите. Аубамейанг е на 12 позиция с 13 гола. Така. Дембеле е първи от Тотнъм с 19 гола. Асистентите Жервини от Арсенал с 12. Марио Балотели от Ман Сити 10. Аубамейанг е с 7 и Стерлинг е с 7. Също за Родригес също има 6 асистенти. Така. Фриан Шърт, вратарите в серия на първо място с 18 спасени спасявания. На първо е Петърчен с 19. Жълти картони, червени картони. Наши дължини няма в тези таблици. И да. Това беше общо взето, ами все пак спечелихме 2 купи, FA Cup и Capital One Cup и сме втори във Висша лига, който според мен наистина много добре. Сега ще имаме на кои ще предлагаме. На кои ми изтича договорите, така 3 години, 2 години. Ето сега, на Рахим Стерлинг му изтича договорите. Ще трябва да му предложим по-голяма заплата, която ще бъде 10 000. Така, 10% кол, 3 години. Така. Джак Робинсън също мисля да опитам да продължим с него. Ето така. Джак Робинсън, Брат Джонс. Но за него наистина се замислим дали да ще му продължа все пак. 4500. Карагир също е доста дътичък. И на него ще му продължим. По-малко пари, ако приеме, ако не приеме да се маха, смисъл такъв. Не е толкова нужен, този им гост също. Така ще му продължим. Ако приеме на Сусо вече. Искам да остане в отбора Сусо, затова за него по-голяма заплата. От 8000. Даже 9.
си 50, 10% по-долу. Така, Клади. Него, да. Така, Дани Уилсън. Също не е толкова нужен този играч. Ще го продължа, ако иска. Този вратар не го искам. Ами, това е като цяло. Сега ще видим какво става. Джак Робинс иска. Брат Джонс приема. Карагер приема. Енгол не приема. Клади Уилсън не иска. Добре. Рахим Стърлинг дали ще остане. Да, добре. И Рахим Стърлинг остава. Това е добре. Така. Ами... Това е общо взето. Джак Робинсън мисля, че си отива. Енго и Клади. Да, добре. Това са. Сега ще видите. И така. Край на сезона сега. Менеджер си на България, като знаете. Да видим. Продължаваме с втория сезон. В следващия ще видите първи епизод от втория сезон с трансферите, който ще бъде. Това беше за този епизод. Сега ще видим кои отбори са дошли в Висшата лига, тъй като не съм гледал класирането в Championship. Сега ще видим. Така. Сега ще видим. Аре бе. Така. Ще ми колко пари имаме. Като цяло за бюджет 43 милиона. Една много добра сума, която ще видим как ще използвам. Сега ще видим кои са влезли. Така, Бирмингъм, първият отбор. Блекбърн Rovers, вторият. Блекбърн и Увърхемптън. Увърхемптън, Блекбърн и Бирмингъм, това са тези отбори, които са влезли в Висшата лига. Да, това беше всичко. Благодаря, че гледахте. Надявам се да ви бил интересен и очаквайте следващия първи епизод от втория сезон. Чао!